Ето ли тия са... Тези са чисти, добре. Ето, малко не са влажни са тия. Влажни са, дайте е по-добре. Дайте ще взема едни наши. Айде, стъпвай. Малко са влажни. Тая блуза е влажна. Мишо, няма да. Буйма, обличила една наша блуза отдолу. А отгоре ще има саколи? Да. Добре, стигам отдолу. Хай прибирай се. Не би, чум ли не без Спартак и долу на долния етаж. Ама виждам много са всички. Не, само камерата. В края ви излизаш, една такова и ви излизат. Айде, не е мръсно, ми са плющи. Ще го омазня. Ще го омазни. И папионката ли искате? И шапката на една страна да му е вързана. На една страна? Да. Ти добре. Много мръсно. Ама тия дрехи, да бяхте ги поопрали, с етикета ги носите. Не знам, ако се обри, небебето им остане нещо от дрехи. Не, аз съм обличала нови дрехи, не се обличала. Другия път. Ма има и подплънки, това е фрак. Това да е, не знам. Сега дедо му, дето ще го купи на грамче по 1000 лева, ще видим той колко е тежичен. Ами днеска... Не трябва да даде към 30 000 лева. И повече. Ма чакай, явно за да ганим те гащи. Ма това не мога. Отгоре е така го загани, отгоре. Не може бе доктор. Така. Те са ми много широки. Загани го, то се стиска. Що като... Еми няма да му излезе тук на... О, Боже, и шапката, и това искате да... Той е гладен бе, той е гладен то. Сгъни и крачулите навътре. Белия чорап. Най-не ме често вчера. Какво нема ли? Да, забравих. И да го бутонте. Де да знам, това е тази шапка. Стана къде е сега това чудо? На една страна. Ека на една страна бе хора. Няма то трябва. Айде, сложи му е така. То е отзад. Отзад се връзва, да. Така. Какъв пич стана сина ми. Ти сега до вчера ще го жена. За такова ще го празнесото и да го зарежеш на дете. Аз колко време го чакам, ще го зарежа. Да го кърмиш, имаш кърмал. Така, ваги ще кърмиш. Това е така отпред трябва да е. Така. Давай, снимай. Айде, Ивайло. Айде. Излизайте да го посрещате. Ой, мъж бе. Тия гащи са му паднали по пътя. Това с етикет. Доктор Славкова, вземи си дрежките. Айде да снимат. Бъдещия премиер на Република България. Мерси. Мерси, вие да сте живи. Айде да ви живи здраво и да го гледате. Благодаря. Правете си една снимка с екипа. Това са хората. Така. Айде, живи здраво. Майче, вземи си дрехи. Майче, ако забравиш. Камерата да По-леко де. Да. Обано. Голяма работа, да. Да. Мишо, штракай. Айде,
Bine, bărdă-te ăsta, bărdă. Dă-i ăsta. Ceagă. Hai. Ceagă. Hai de faptul.
в... Але монополи, а? Да. Къде са оттам? Добре, те почат търбаш какара. Съскарой са, се миктерите. Čakám pajdu. Nazar se kapal. Až se zase kapal. Nazar ne pa. Buďte, ne Nazar. На назад. Катаник со смокинги опрелесте. Парни яслим.